BG и в момента играя Survival Games с... И какво става хора, аз съм поездно тук с мен е FoxPlayer BGI. И какво става хора, аз съм Фредин БГ и с мен са Fox Player и Poison. Да, и днес ще играем Survival Games. И да, значи първо ще почнем, ще оберем честичи, ще се отдалечим, ще се дадем по 2 минутки да избягаме и след това ще почнем да се търсим. Така, 3, 2, 1, старт! Охо, често пак е при мен. Ти също чаете ли? Ай, бягаме малко. Дайте си малко време да бягаме. На различни посоки тръгвайте. Как да фак, бе? И да. Аз съм взех един меч, човек. Някой ми го взе. Как? Ама сега знам къде са честовици. И аз горе-долу. Но кой мислиш, че си взе меча? Но аз съм че е Fire Danger. Кой е тос? Мръс. Охо, инвизиболката, набарах инвизиболката, човек. И Iron меча, нали? Да. Фак. Аз да запомня къде са. Тъпчи нещата са еднакви. Еми, това е мапа, сори. После ще стиглям друг и може пак да снимам някой път. Може да направим поредица. Аз казвам, защото ти ги запомня. Да. Може да направим поредица на Survival Games. Е така само ние тримата, че. Още няма се бием. Гледай, то почна ма би простака. Не, още не се биме. То защото прост, брат, ти момчето. Кепе. Ето го, аз го виждам. То пък. Добре, няма се ли кажа? Аз не ми такова няма се бим. Ще даде сигнал, аз ми това. Вие посетите ли с някаква музика за клипа с трап? Не. Андрей. Бре, молата. And they keep it 100. А, fuck up. Тарантан. Ай, почваме да се търсим. Чакай, че. Да съм сега Fire Danger, ма следиш по мага. Ай, имаме си време. Готови ли си? 3, 2. Не, чакай. 3, 2, 1, старт. Давайте сега почваме да се търсим. Аз съм изпил спитка. Аз не Да. виждам. Надявам се да ми е полезна. Факт, ти си инвизибъл, е. Да. Аз запомних кой чест е моя ранката. О, направих Fire Danger. Някой тук с бутушки се скача. Ела. Някой скача с бутушки. Аз съм с Iron бутушки. Имам спитка, моето момче. Фак! И Ендър перла. Аз 4. И аз имах 4. Чай са. Къде си? Къде си моите душица? И вас чупа с моя лудия меч. Сега съм. Фак. Ние са гоним с Fire Danger. Някой умря ли още? Някой от вас умря ли? Ние се гоним, той ще спише чата. Нали това е на хамач. Вярно е. Толкова. Стринтка. Машина съм човек. Окей, пускам за Game of 1 и ще ги изпектетваме, само че първо ще се пусна една инвизболка. Съжалявам, че е кратък. Може да имам сега лак, ама скоро няма да имам. Правя годин. Охо, мюзик. Ще телепортвам само да видя къде си. Готово, гледам сега. Няма нищо да правя. Мюзик, what are you? Фрейм дропваме, нищо. Обажни се, мишка ще чупят боя. Влезне. Ела тук е. Мишка. Тос пък. Колко ти остава до края на инвизболката е? Поизъм. Тя свърши, няма бъзгал се една минута. Абе аз държа меч, съм с кожена каска, няма и то с простака, бе. Мале съм. А, да! Може да го видиш на клипа. Кошка. Има ли право да бия кошки или? Да. Чакай. Рибко кошка, давай, снимам. Аре, няма ли някакъв чест тук с някой айтеми, бе? Everybody. Ето тук има един чест. Не, назад. Поизъм. Назад. Виж ето тук където има лава и ето тук погледни. Погледни. Ето ей тук. Има един чест. Ако има нещо в него. Дървена братва. Ето тук има един. Чакай малко. Ти вървиш след Fire Danger. А, не! Тук има. Няма чеканка ти, близо е до тебе. Близо е до тебе, но...
Аз видях един, че стана преди малко, аз съм го брал. Чай, че да се телепортна в Fire Danger да го видя къде. Ту пък открадаме бутушки и сандал. О, видях един чест, ма, знаеш къде е? Я, чакай. Е, там горе. Така е. А, да. Съчка е. Аз сам за да си Готинка! Уф, Готинка има. брат, дали стигаме. Ти може да се качиш, бе. Ми не знам къде е. А, Ето е, ела. Въпрос. Не, назад, назад, назад. Давай напред. Вече ще свършим визуко. Давай напред, напред. Наляво, наляво. Напред, наляво. Напред, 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 напред. А така, напред, наляво. Виж, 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 виж. А така. сега, брат, не ми подсказва. Ой, няма. Са джумпвай. Малко е надалечко, ама. Как можеш? Чай да музика е Fire Danger. О, тътън. Тан-тан-тан, цики-цики-цики, тан-тан-тан-тан, цики-цики-цики. Тан-тан-тан-тан, цики-цики-цики. Айде, стигна го. Айде, има готинка. Репорт. Ого. Влез ми е мишка. Иване, моята тактика. Казвам името е Батал. Човек, аз то не, аз нямам повече. Спря ли е? Не съм спрял, ма не, аз нямам повече това. Аз нямам такова. Так. Какво толкова да ме знаете името хората? Що не? Пък аз си, като съм играл с други, те са ми го кали тейч. Смъртен. Добре. Ма аз пак не, аз нямам с него. Не снимай. Е, базискам се, нали? Трябва да се набираш субойся от мене. Аре, мишка, това така е. Много ясно. Fire Danger 152 съба. Защото ги... 30 съба от един същ човек. Найди! Едно в едно. Той взети голдъката, но той е потопен въва, поизън е потопен въва. Fire Danger го цепи стабилно. Мишката не бъгна! Победителя е! Победителя е Мишката Fire Fire Danger Danger. PG! Който е на път да умре. Чакай малко. Тей, какви да е? Нима е, аре, Чакайте аре. малко. Кое искаш? Бам. О, аз съм уинър, човек, аз станах жив, а не аз Fire Danger. Аре, добре, и това беше от мене и... Чао. Аре бе, ви Аре, справихте ли? Това беше от мене.